Добре дошли на летище Узунджово. Много готина пролетна утрин, съботна, така че ще се радвам да я споделим и да си я гледаме след години. Видеото е за един облог, който с моя зъботехник направихме преди вече 2 години и повече. Той трябва да направи, аз в реалния живот всички ме знаят като зъболекаря, повечето хора, които контактуват с мене, така че като зъболекар си контактувам с зъботехника ми и той прави една коронка, която е половин 1 грам. Качва се на 2 тона железа, пътува 1 км през града и няма къде да спре, глобяват го за неправилно паркиране, задръстено е еднопосочни въртележки, ние сме в Хасково, така че го подметнах и му казах, що ни вземем по въздуха да си ги доставяме тия коронки, 1 грам. Не са трудни. Той ми вика, не можеш да го направиш. И аз казвам, на баш, че мога. И когато открадна от съня си и съм приспал жената и децата, мога да мечтая за този проект. Измислих, че ще го доставяме по въздуха. То не е тежък товар и се започна. Хубаво е, че с електрониката няма необяснени неща, както в работата ми, когато хората ми търсят отговорност за необяснени неща, които не са изучени. Така. Ще си доставяме с зъботехника коронки по въздуха. Как би могло да стане? Започнах аз да мечтая. Може да бъде с някакво самолетче, ще ни трябва енергия, ще ни трябва платформа, ще ни трябва да сме законни, ще трябва да не щупим нещо или някой сложно. Затова пък след леки проучвания най-стабилната платформа във въздуха е дрона. Дрона превръща директно електроенергия в движение и се влияе по-малко от атмосферните условия. И за това дрон. Първият дрон, който аз имах досег, благодаря Николай, е на много известен производител, китайски, DJI, или не е добре да споменаваме марки, да почерпят. Много стабилна машина, работи отлично, с сензори за избягване на препятствия, впечатлен съм, но не може да я накараш да свърши нещо, което не е заложено в нейната програма. И се започна, добре, ще си правим дрон. Какво му трябва на един дрон? На един дрон, много интересно е, че тези DJI, изобщо дроновете, имат камера, радио-видео връзка и съответно някакъв монитор, с който можем да гледаме видеото после. Стабилната платформа дрон ще е за доставките. Да видим какъв дрон можем да измислим и каква енергия. Сега отдавна не говорим за гориво, трябва да измислим някаква батерия. Батериите при дроновете са литиево-полимерни, които се разреждат бързо, за да дадат достатъчно мощност да стоим във въздуха. Или литиево-ионни, които са по-бавно разрядни, но пък с по-голяма плътност енергия на грам. Сега в Хасково имаме достъп до една верига магазини и ползваме тяхната батерия. Недостатък. Това е литиево-ионна батерия, 5 клетки има вътре. Тук примерно има 4 полимерни, тук има 5 кръгли, 21700, това са милиметри размери. 5 клетки, които дават около 20 волта. Недостатък много тежка. Това е 700 грама. 700 грама отиваме на по-голям дрон. За да спазваме законите и да може да летиме добре, трябва да мислим за под 250 грама, ако искам да летиме без проблеми. Малко за законодателството. Преписано е от европейското ни законодателство. Трябва да имаме регистриран оператор на дрон, който се води като собственик и отговорник на машината, и пилот на дрон. 2 регистрации правят се онлайн, лесно, или пък зависи от тежестта на категорията, може да трябва да се ходи на изпит. Преди беше в летище София. Сега
тази голяма батерия, заради нея отиваме на голям размер дрон. Не измисляме колелото. По-големия размер дрон е 7 инча. И основните части на един дрон, който ще може да ни свърши работа, са: един дрон трябва да има, като костите на един човек, трябва да има рамка. Рамката на един дрон трябва да отговаря на определени изисквания, трябва да не предава вибрации, трябва да е лека и здрава. Трябва при сблъсъци да устоява, трябва да е лека. Много важно да погасява, ако може, или да предава вибрациите, защото полетният контролер на дрона приема вибрациите като фалшив сигнал за движение и може да си тръгне да си прави каквото си иска. А рамката за повечето дронове се е наложила карбонова. Карбона е материала, който е здрав и лек и може да устои на удари и е доста висок коефициент на огъване, на еластичност, т.е. много е твърд и няма да се огъва, няма да прави резонанси при вибрации, ще се държи почти като твърд метал, което е желано за сензорите. Как ще вдигнем във въздуха един такъв? Вече имаме енергията, имаме батерия, имаме костите и тялото. Ще ни трябва нещо, което да задвижва. Отиваме на моторите. Моторите са нещо интересно. Моторите са... Какво са моторите? Моторите са проводник в магнитно поле и като задвижим ток през проводника, правим електромагнитно поле и двата магнита вършат работа. Сега могат да бъдат четкови и безчеткови за избор на дрон. Естествено, най-добрият вариант са безчетковите мотори. Безчетковите мотори, например, имат в случая 3 проводника, което означава, че имат 3 намотки и магнит. Трите намотки, за да успеем да управляваме такъв без търкащи се четки мотор, трябва за тези 30 000 оборота в минута да сменяме магнетизма на трите намотки. Тоест трябва ни чип контролер, който контролер да сменя тока на трите проводника, единия, втория, третия. Единия, втория, третия, за да завърта или забавя мотора. Тоест мотор имаме скелет, имаме работен мускул, остава нервната система. За да управляваме такъв мотор, трябва контролер. Контролерите ESC от английски, електронен серво контролер, нещо от рода. ESC, още един мотор, например, по-голям с еволюцията, още по-голям, тук също с пропелер. Така, сервоуправлението на мотора бива, т.е. един контролер ще управлява мотора. За ето тази платка е 4 сервоуправления в едно. На нея са запоени моторите. 2 тук и 2 от другата страна. Преди сервотата бяха по един на всеки мотор, сега като ги вкараме 4 в една платка или пък направо в контролера при тия много малките дрончета под 250 грама, тогава просто обединяваме електрониките и си упростяваме живота. Какво трябва да казва на този мотор, колко бързо да отива нагоре, или ако е наклонен дрона да го изправи, или да отиде където искаме? Ами той трябва да се ориентира в пространството. За да го ориентираме в пространството, отново имаме контролер. Контролера е един чип, доста мощен чип. Тоест чипа, който взема решения 480 милиона пъти в секунда
изпълнява някаква качена програма. И тези решения са: виж колко газ подава пилота, дай толкова газ на мотора. Виж, пилота е намалил газта, намали газта на моторите. Има, за да се ориентираме в пространството, имаме няколко сензора при електрониката. Имаме жироскоп, който, както при всеки телефон, знае къде е надолу. И когато дрона се движи насам, той знае, че се накланяме. Когато е наобратно, той знае, че е наобратно. И може да коригира като подаде на моторите, програмата на чипа коригира положението. Можем да коригираме положението в пространството, той знае къде е надолу. На чипа има барометър, на такъв пилотен контролер. Това вече не е само чипа, е разгърната платка. Има барометър. Барометъра ни служи за като се движим в атмосферата, колкото се изкачваме, налягането намалява, така че той е една груба ориентация за височина. Може да се ползва барометъра. Повечето пилотни контролери имат и барометър. SD карта да си записваме програми и черна кутия на полета. И имаме компас. Компаса много добре, ако нямаме магнитни полета, които ни пречат, които са проблем при електрониките. Това са магнити. С компаса дрона знае къде се намира, на север, на юг, на запад, и може да бъде управляван, когато чипа съобрази данните от магнитометъра, от компаса. Остава да изпълнява мисията да занесе товар до някъде. Тогава трябва да се ориентираме в къде се намираме в пространството на земното кълбо, и идва следващия сензор. Сензора GPS. GPS е малко така в частност. GNSS, глобална позиционираща система. Горе в орбита имаме спътници, американски, руски, японски, китайски, европейски, поне 4-5 стандарта, които излъчват точно време, точно до милисекунда, и когато една антена наша качи на чип това време, казва: аз виждам 5 спътника, 5 спътника дават точно време, този го знам къде се намира, той е на такова разстояние от мене, този е на такова разстояние от мене, и мога да изчисля къде се намирам спрямо точното време. Естествено има грешка заради изкривяванията на радиосигнала в ионосферата. Има и корекция на грешката, казва се Real Time Kinematics. Ако една наша антена си знае позицията и знае грешката, може да я инжектираме и да коригираме грешката. GPS модула може, ако осъществим радиомодем връзка, можем да му инжектираме корекция и той вместо както телефонен GPS да е с грешка няколко метра, става точен до сантиметри, което ще е много полезно. Така че от базова станция вземаме корекцията през радио, през Bluetooth от компютъра, през радиоуправление към дрона, получаваме RTK корекция, Real Time Kinematics, и дрона става точен до сантиметри, което ще върши работа. Големите чипове, които могат да изчислят 480 милиона операции в секунда, толкова има и тактовата честота, могат да им бъдат качвани програми. И можем да му качим програма. Това ти е домашната точка. Запомни в GPS координатите. Излети на 10 метра височина. Отиди на точка Б, остави товара, върни се. Това е най-простия пример за автономна мисия. Тогава не е нужно кой знае каква връзка. Естествено, ние го гледаме и можем винаги да го прекъснем. Но един добър пример за автономна мисия е да отиде, да остави товар и да свърши някаква работа. То си става робот с автономна програма, която се изпълнява в триизмерното пространство, ориентирано на земното кълбо с коригирана грешка. Сега, радиовръзката, която съм избрал, е интересна. Радиовръзката е на съобщенията LoRa.
на основата на LoRa ето такъв радиопредавател имаме инсталиран в дистанционното на дрона, който радиопредавател прави Bluetooth към компютъра и прави връзка до приемник на дрона. Приемника на дрона изглежда така. Антена с платка и си говорят с тези техни мощности, километри обхват. Ако имаме видимост, може и десетки километри, както гледам в интернет, не са нужни при нас. Така че имаме връзката, имаме решението, остава да го реализираме. Как сме го реализирали? Сега на първо време, за да е по-удобно, е по-голямо. И така. Идваме до основния дрон. Той ще работи с батерия. Тя е тествана, дава 15 минути полет и ако той върви с 90-100 км в час, това виждате какъв обхват дава еднопосочно, за каква работа може да свърши. Също сме го пробвали, че вдига над килограм полезен товар, този дрон специално. Сглобяване от готови части. Изпадна ми втора ръка рамката, много известна, Химера 7 инча, контролера на Matexis, който видяхме. Интересно е, че много мислих как да гледаме товара и можеше да въртим с сервомотор камерата надолу и нагоре, да гледаме товара и да гледаме на къде караме. По-лесно и по-малко тегло е да сложим една камера, която гледа напред и една надолу и да ги превключваме. Така че имаме две камери, имаме видеопредавател, имаме радиомодем и можем спокойно да качим програмата на дрона и той да я изпълни. Имаме и сервомотор, който пуска и захваща товара. Това вече можем да демонстрираме. Така, виждаме сервомотора. Чакаме да тръгне програма на чипа и вече можем да управляваме функцията. Това може да бъде написано като команди при определена позиция освободи товара или кацни на определена точка освободи товара. Готово? Ето, отне ни 2 седмици да довършим успешна мисия. Имаше проблем в тайминга на чипа, за милисекунди изпълняваше цялата мисия, не пускаше товара, сервото точеше много ток, рестартираше процесора на полетния контролер. Решихме доста проблеми, естествено ходиме си на работа и след 2 седмици успяхме да заснемем как товара отива на точка Б и бива оставен автономно, без наша намеса. Носихме интересен товар за качка. Ето я и мисията. Дрона успява да се ориентира къде се намира. Излита добре. Имаме я заснета от камерите на борда, от екшън камера на мястото на излитане и го снимаме с друг дрон. Така че ще видите по няколко кадъра на ключовите моменти. Това става чрез ориентирането на GPS координати. Удивително точно. Добре. Отново поставянето на Б от бордната камера.
връщане от дома и кацане. Това всеки, който си е играл с дронове, го е виждал вече. Цяло чудо е наистина, че успяхме. Тук не ползваме RTK корекции, затова пък при домашната точка малко бягаме. Около половин метър един. Благодарим на Авиоклуб Хасково, който, ако някой има интерес и иска да участва в живота на клуба, може да се свърже с нас, знае къде да ни намери. Успех!